Здравейте и добре дошли! Започва Студио 3, следобедния блок на Канал 3 и днешния вторник. Тук сме Кристияна Стефанова и Даниил Михайлов. Ето и темите, които сме подготвили днес в предаването. В Студио 3 днес очаквайте. Първото куче, асистент у нас, вече е готова да пазарува и да се грижи за своя нов приятел в нужда. Вижте повече за историята на Мишо и Петър. Как децата ни се учат на финансова грамотност и какви умения са им необходими в реалния живот? Експертна помощ от финансов консултант. Коя е професията, в която има една единствена жена у нас? Разказ от първо лице за трудните избори, за преградите и за предизвикателствата пред нежния пол. След поредния трагичен инцидент с дете по българските улици, разговор с вас за безразсъдното поведение на пътя. Темата в Студио 3. Какви санкции трябва да бъдат налагани на шофьорите-убийци? Коментарите ви очакваме и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3. По Канал 3. Както вече разбрахте, днес след 17.30 часа ще си говорим по темата какви санкции трябва да бъдат налагани на шофьорите-убийци. Знаете, снощи 4-годишно дете почина, след като беше блъснато от джип на пешеходна пътека в Стара Загора. Момченцето е карало велосипед, когато автомобил, правейки обратен завой, го е премазал. За съжаление, неприятен инцидент. Ще си говорим за това и с кмета на Стара Загора, Живко Тодоров. Затова обаче след 17.30. Иначе, по всяка една от темите може да пишете в страницата ни във Facebook, откривате ни в социалната мрежа като Канал 3, изписано на латиница, или заповядайте на телефоните тук 0889-48-03 и 0889-48-05. Без значение за какво да говорим, добре дошли сте и вие с мнение по всяка една от темите. Сега започва рубриката ни Назаем от мрежата и днес хвърляме мрежите за улов на интересни факти от интернет пространството. Започваме с събитията, които са се случили на днешния ден. Годината е 350-та, римският узурпатор Непоциан влиза в Рим с гладиатори и се провъзгласява за римски император. На днешния ден, през 1098 година, по време на първия кръстоносен поход, кръстоносците превземат Антиохия. И това се случва след 8-месечна обсада. През 1862 година избухват сражения между сърби и турци в Белград. Първата българска легия на Георги Сава Раковски се намесва в конфликта. И още от датата 3 юни, през 1943 година, по време на Втората световна война, българският цар Борис III се среща с Адолф Хитлер. Мястото на срещата е Берлин. Тогава е обсъдено положението в Гърция и оказан натиск върху царство България да завземе цяла Егейска Македония с Солун и Моравската долина. През 1953 година Сингапур става независима от Великобритания държава и последно от тази дата година 2006 Черна гора официално обявява своята независимост. С това е поставен край на конфедерацията Сърбия и Черна гора. През месец юни предстоят интересни музикални и културни събития. На 7 юни в зала Фестивална ще се проведе събитието «Обичам 90-те» и «Севентин» и «Си-блок» ще зарадват българските фенове. Канал 3 подарява двойна покана на най-внимателните си зрители, така че слушайте. По-късно в предаването ще ви зададем въпрос и първият, който се обади, ще си спечели двойна покана за «Обичам 90-те». Ама наистина много внимателно трябва да ни слушате, защото отговора се крие някъде из всичко това, което ние казваме. Напомням ви сега и че продължаваме да търсим добрите хора, търсим тези хора, които си заслужават да бъдат похвалени. Студио 3 е canal3.bg, това е нашата електронна поща. Може да ни разказвате за тях и на телефоните тук, пак да ги кажа 0889-48-03 и 0889-48-05. Заповядайте, пишете ни и в страницата ни във Facebook, там в социалната мрежа сме Канал 3, изписано на латиница. Иначе знаете, на 12 май започва световното първенство по футбол в Бразилия. България няма да участва в него, но пък има присъствие в официалната песен на Мондиала. Легендата на българският футбол Христо Стоичков се снима в видеоклипа към песента «Адреналина» на Дженифър Лопес и Рики Мартин. Stop.
И докато сме на тема спорт, да ви кажем важното нещо, което ще следим. В 14 започна заседанието на изпълкома на Българския футболен съюз. Какви са решенията по него, ще чуем малко по-късно в предаването. Тук наш гост ще бъде колегата от спортна редакция Ивка Димитрова. Сега ще си говорим за книги и ще се потопим в идиличната атмосфера на италианската провинция под небето на Тоскана. Наш гост е Вера Янчелова, редактор на книгата на Франсис Мейс «Под небето на Тоскана». Здравейте и добре дошли! Здравейте! Вие ни носите и книгата. Нося да покажа. Мисля, че всеки от вас, който има възможността да прочете тази книга, няма как да не се потопи в тази атмосфера. Дай Боже, всеки му и да може да отиде на място, да се увери, да ви наистина е чак толкова идилично, колко се описва. Аз потвърждавам. Минавала съм. Това е най-хубавото пожелание. По-хубаво от това няма, но освен всичко останало в тази книга «Под небето на Тоскана», авторката, която е известна поетеса, книгата е на невероятно добър език написана, но тя освен всичко е и гурме готвач. През цялото време в тази книга, освен че се описва животът в Италия, красотата на Италия, богатството на Италия, говоря за културно, историческо, през цялото време се говори за хубава храна. Пиршества невероятни, повеждани и всички сергии, на пиацата, усещаме миризмите, хубавите вина, няма как. И отгоре на всичко тази жена непрекъснато готви, непрекъснато описва, ама толкова добре описва ястията, че няма как да не ти се дояде. Сега аз като един мъж, който не разбира от кухня, да питам, че италианците какво имат освен паста и пица? Ами оказва се, че имат много хубави неща, други имат страхотни десерти. Аз, която изобщо не обичам да готвя, първо по време на тази книга, докато я четох и работих, нададох 2 кг. Ами не може, тази книга просто те кара да... Да, нещо да казваш. Ами тя така ги описва тази жена. Вичите, че е гурме готва, че отгоре на всичко с такъв невероятен богат език. Няма как. Трябва човек, обаче предупреждавам нашите читатели. Първо хапнете добре и тогава четете тази книга и нещо така си заредете от страни. Невероятно. Освен това, тя ни повежда в винарни и ни описва, примерно, хубавите вина. Аз не съм познавач, но предполагам, че хора, които се интересуват от вина, сигурно ще им е много интересно, защото тази книга буквално би могла да бъде използвана и като пътеводител из Тоскана. Какво да видим, къде да отидем, какво да хапнем. Не тук така наричат Франсис Мейс барда на Тоскана, както Питер Мейл е барда на Прованс. Това е бардът на Тоскана. Тя има няколко книги за Тоскан. Всъщност, може би нашите зрители вече са чували името, защото има много известен филм «Под небето на Тоскана» с известната актриса Даян Лейн. Да, мисля, че дори за този филм тя беше номинирана за Златен глобус. Невероятен филм. Цялата атмосфера, топлина, слънце. А има ли разлика между филма и книгата? Ами филма е по книгата. Но винаги, има разлика, защото все пак трябва да има някакъв сюжет. Това е една истинска история, това е мемуар. Докато филма трябва да има история, естествено любовна, но тя е толкова прекрасна и цялата тази атмосфера. Това слънце, тази топлина на Италия. Да, успяви се, увидели се го във филма. Багрите. Всичко това го има. Хубавото е, че какво има в повече в книгата? Невероятен, богат език. Авторката е, както вече казах, именита поетеса. Аз дори малко се притеснявах дали ние ще успеем този толкова сочен език да го предадем на български, но преводачката се справя прекрасно, така че истинска наслада за всички сетива е тази книга. И другото, което е много хубаво, авторката е изключително ерудирана жена. Тя е преподавателка в университет, в литература, но тя толкова ненатрапчиво поднася знанията си. Знанията за италианската история, за архитектура. Така лежерно, че някакси не усещаш, примерно, как открива Джото, докато той рисува една овца в пясъка. Това се казва мимоходом. Или, примерно, докато описва пиацата и описва какъв стил е някаква катедрала. Така, сякаш читателя се подразбира, че го знае. Не те кара да се чувстваш някакси ограничена, напротив, обогатява, но по такъв приятен начин, че просто като я затвориш и изведнъж първо. Мисля, че малко по-дебевичък ще си като я четеш, но със сигурност ще си много по-информиран и ще ти се допътува, веднага ще си потърсиш да видиш каква екскурзия за Тоскана можеш да намериш, защото прекрасно е.
Всъщност големия въпрос е какво се крие под небето на Тоскана? Ами какво ви не? Маслинови горички, рози, които пълзят под прозорците, пиршества на открито по тасмата, споделени с приятели. Това, което тя разказа, тази задушевна атмосфера, този нашия забързан живот много ни липсва. И когато започваш да четеш как човек може да се наслаждава, примерно, на сиеста след обяд, да поспи за маничко, след това да излезе да изпие чаша вино, а пък тези сладкиши, които ги описва просто му помрачител. И това да го направиш в приятна компания. Описва живота в Италия, на пиацата. Защото за разлика от, може би особено пък от американци, тя затова е толкова впечатлена, те го дават много по-спокойно, много по-вежерно. Не, като че ли не умеят да се наслаждават на тези неща, които европейците обичат и специално в Италия? Хубавата храна, приятната компания, да, те са чаша вино под открито небе. И естествено намират много последователни, много почитатели. Освен това, те са благословени тези хора. Те е толкова прекрасна Италия. А пък Тоскана, аз само съм минавала там, но след тази книга, която имах удоволствие да чета, казвам непременно. Трябва човек не просто да мине оттам, той трябва да се потопи в атмосферата. Не е достатъчно просто така мимоходом да видим кипарисите, които, да, знаете, знаменателни са, но трябва да опитаме от кухнята, трябва да минем в малките заведеница, да дегустираме вино и най-вече да се оставим тази атмосфера, да се превърнем в част от нея. И за мъничко малко да се отпуснем от това забързано ежедневие. Това е целият чар на Италия. Малките заведения, в малките улички, с вкусна храна, с хубаво вино, наистина там. Смея да твърдя, аз като четох тази книга, си казвам, ама има нещо много балканско в това, защото и при нас го има. Тези заведения... освен това, освен черевоугодничество, тази задушевност, това, че хората обичат да общуват. Някак си Германия, като бях в Германия, ами аз не видях никакви заведения, дето хората по този начин през деня да излязат, както като се разходи човек. Примерно, в Германия някакви вуршчета могат да се намерят, но в Англия нещата са трагични в това отношение. Да кажа. Но може би има и това, че там е самата природа. Тя е, е топло, приятно и отново трябва да кажа, такива цветове, такива багри. Тази книга, тя през цялото време някакси се чувстваш все едно, че живееш някакъв друг свят. Но този свят е много по-слънчев, много по-ярки са цветовете. Навсякъде са цъфнали бугенвилиите, навсякъде има рози. Няма как. На човек определено му се хапва, пива, отпуска, разхожда, споделя с приятели. Замечтах се за Италия. Всъщност, Франсис Мейс е американка, която купува къща, имение в Тоскана. Реставрира, и реално реставрира къща, и тя описва тази една история. Тя заминава с съпруга си там. Да, тя описва тази история, реставрацията на къща, как постепенно Италия я приближа. Имаме кадри, май, от Тоскана, нали така? Имаме, да. Нека да ги видим, докато си говорим, за да се пренесем съвсем. И не само за да докажем, аз не мога да си представя, че нещо от Тоскана няма да е красиво, така че каквите ви кадри да покажете, освен ако не са нещо. Ами от филма бяхме подготвили, но явно имаме някакъв проблем, тъй че да, продължаваме да си говорим и да визуализираме прекрасната Тоскана. Аз отново казвам, тези, които са гледали филма, аз съм сигурна, че тях много им е харесва, но книгата има нещо повече, има богатство на езика. Напоследък четем доста книги, много хубави, но понякога е доста беден езика, докато тази книга... Човек изведнъж си припомня едни думички, които много отдавна не е чувал. Един изказ, който е... той самия създава това настроение. Рядко се случва тази книга, която едновременно да съчетава едно толкова прекрасно и увлекателно четиво с познавателна стойност и в същото време толкова сенсуално, ако щете, чувствено, тя те връща към това, към радостта от храната.
към радостта тук, от това малко ми напомня на Яшмо ли се и обичай. Не знам дали можем да направим такъв паралел, но кулинарните пътешествия в Италия до някаква степен. Авторката, дето след това не можеше да си закопчае дънките, това си го помня много добре. Ами има защо. И аз, когато отворих, бях много изумена, защото оказа се, че са съвсем простички продукти, може да се направят пиршества. Ние сме свикнали, че всичко трябва да е много завъртено, много трудно изпълнено, а се оказва това, което поне тя дава, няколко най-известните рецепти, че много лесно изпълним, защото аз успях да сътворя нещо. А моя мъж след това каза, много ти се моля, надявам се тази авторка да има още книги и ако може да с рецепти. Такова вдъхновение ме обзе, защото няма как да четеш. А, и другото, което да споделя от кухнята, докато работихме тази книга, преводач, редактор, коректор, всички ние какво направихме? Вдъхновихме се. Така, че всички ние на терасите си имаме сакси с подправки. И не можем да отидем и да имаме такива прекрасни градини, каквито описват тук. Няма как да седнем по тасмата, но всички имаме вече, се оказа, бусивек, задължител, мащерка. Всички целите ни тераси са в такива подправки. И да, оказва се, че една салата, най-простичка салата от домати, подправена с подходящите подправки, с бусивек, макар, разбира се, италянски, съвсем друго е. Така че ето и някакъв практичен резултат, освен готвенето. За финал само да кажем на нашите зрители, тази книга е подходяща само за жени или става и за мъже? Какво казва критиката? Критиката казва следното. Това е прекрасен подарък, мисля, че го казаш Нью Йорк Таймс, прекрасен подарък за любим човек. Но първо му се насладете вие и след това го подарете. Така че за жени, за мъже, за хора, които обичат красотата, обичат насладата от живота, обичат природата, обичат пътешествията, за всички става прекрасен подарък. Добре, въздишки много. По Тоскана. Въздишки по Тоскана. Благодарим ви за това, че ни направихте част от историите в тази книга. Сега връщаме се у нас за предаността и любовта на едно куче към неговия стопанин. Ще ви разкажем в следващите минути. Тук поговорката за вълка и за нрава не важи дори напротив. Запознайте се с Петър и най-добрия му приятел Мишо. Петър Кичашки е в инвалидна количка от години. Откривам го на работното му място. Посрещаме с усмивка и ме кани да ми разкаже историята на Мишо. Вероятно се чудите кой е Мишо. Мишо е всъщност наше куче, домашно. Ние си го взехме със съпругата ми, гледахме си го. Така много си го обичаме и в минало и в бъдеще време. Той е така един страхотен домашен любимец. И изведнъж се оказа по чисто течение на обстоятелствата, че има такава възможност. Колегите от Очи на четири лапи започват такава пилотна програма за обучаване на кучета асистенти. В принцип това е нещо, което и аз имам нужда и смятам, че е полезно. Но понеже е сложно сега да вземем второ куче, което извършва тази работа, решихме да опитаме дали Мишо не би могъл да се справи с една такава работа като асистент. Започват предварителни тестове и анализи дали Мишо е подходящ да се справи с програмата да бъде асистент на Петър. Оказва се, че след един така детайлен преглед от страна на колегите от Учи на 4 лапи, той се оказва съвсем годен, съвсем способен за този тип работа. И така някакси на шега започна неговото обучение, ето вече сме почти на финал. Историята на Мишо много ме заинтригува. Реших лично да се срещна с него и с Мартина. Инструкторът взел се с неговото обучение. Добър ден! Здравей, Мартина! Здравей. Кой е с теб тук? Това е Мишо. Голден ретривър, който се обучава за куче асистент. С Мишо се познаваме от година и половина вече, тъй като първоначално той беше част от нашата програма за обучение на млади кучета в приемни семейства. Неговият стопанин Петър Кичашки го водеше на тренировките по послушание, така около година. И след това, когато той навърши подходящата възраст за специално обучение, ние го приехме тук в училището и започнахме да работим по специалните навици.
Мишо трябва да бъде полезен на Петър 24 часа в денонощието. Затова той е готов да отваря и затваря врати, нещо, което би затруднило хора в положението на Петър. Мишо вече помага и с прането на дрехите. Той е обучен да отвори пералната машина, да извади прането и да издърпа коша с изпраните дрехи до простора. Мишо може да подава паднали предмети. Най-голямото предизвикателство за хора в положението на Петър. Но най-важният урок, който усвоил Мишо, е да бъде кротък и послушен, защото по природа той съвсем не е такъв. Той беше един емоционален, буен младеж, готов винаги за игри и искащ непрекъснато внимание, доста неспокоен и не концентрира от тази огромна енергия, която притежава. Мишо! Мишо, ела тук! Мартина споделя, че Мишо е бил истинско предизвикателство и за самата нея като инструктор. Най-трудно беше това, че той е първото куче асистент в България. И за мен това беше едно огромно предизвикателство, защото до момента съм обучавала кучета водачи. Имам 15 обучени кучета и предадени. Имах доста тревоги по отношение на това дали ще се справя с задачата. За щастие всичко върви много добре. А че всичко върви добре, го доказва и срещата на обученият Мишо с семейството на Петър. При една от последните ни тренировки, изпълнявайки така навиците, които вече е овладял от послушанието, съпругата на Петър възкликна, че това всъщност не е тяхното куче и ние сме го подменили, защото Мишо не бил способен да бъде толкова спокоен и възпитан и така добре да се държи пред хора. Така че беше много мило, разбира се, и оценка за работата, която сме свършили до тук. Макар и Мишо да живее в училището, Петър го посещава два пъти седмично. Любопитно ми е как Петър приема Golden Retriever-а като асистент или като домашен любимец. И те не се карат двете неща, защото той знае кога влиза в работен режим и кога трябва да е концентриран, да е в кондиция, да е готов да изпълнява команди, които са част от работните ангажименти. Макар че трябва да сме ясно, че за кучетата работата, когато е видимо, че тя доставя удоволствие на стопанина и за самото куче удоволствие. То не е случайно кучето е най-добрият приятел на човека, защото голяма част, особено този тип кучета по-социални, те изпитват радост и са щастливи точно тогава, когато са успели да направят своя собственик по някакъв начин щастлив. Така че не се карат двете неща, най-малкото, защото има разлика в командите. Той знае кога получава команда, която го освобождава от ангажимента и знае, че сега не се очаква нещо конкретно от него, нещо специално. Той може да си играе, да си тича, да си прави каквото си иска. И също време има команди, които влиза директно в работен режим. Така че двете неща върват паралелно. Няма конфликт, колизия между тях. Основните притеснения на Петър са, че в Закона за интеграция на хората с увреждания никъде не е отбелязано, че Мишо може да придружава своя стопанин в обществените сгради и институциите. В закона съществуват текстове само за кучета водачи, но не и за кучета асистенти. Пък и Мишо е първото такова куче у нас. За кучетата водачи е нормативно уреден казус. Те са длъжни са публичните институции, организации, сгради да допускат кучета водачи. Това обаче не означава, че за незрящите е по-лесно, тъй като това, че го има законово разписано, не означава, че чисто на ниво човешки взаимоотношения, менталитет, дори ако щете, то се случва. Да, за Мишо ще бъде още по-сложно, тъй като няма нормативна уредба, която да закона за интеграция за хората с увреждания не позволява изрично. Не вменява това задължение на публичните институции, сгради, обществен транспорт и прочее да приемат кучета водачи, кучета асистенти, прощавайте. И е възможно някои така по-големи формалисти да се опитат да спрат Мишо от влизане в определена сграда, макар че аз се надявам, че българите развиват, макар да не е развита, но поне се развива тази култура, да сме с ясно съзнание, че едно такова куче, то е работно куче, то извършва определена работа, то не е домашен любимец, който аз съм хванал под мишница и си го внасям в мола, защото много ми харесва да се разхождам с кученце. До края на месец юни Мишо ще получи и своята диплома, а Петър ще има един чудесен асистент, който ще може да му помага в ежедневието. Оставяме Мишо в неговата стая в училището за кучета на Асоциация Очи на четири лапи. А аз тайничко си пожелавам да имам един такъв Мишо, без да имам нуждите на Петър.
Студио 3 продължава. Гледате ни всеки делничен ден от 3 до 6 следобед тук в ефира на канал 3. Само да вмъкна преди да продължим със следващата тема. Право на отговор на нещо написано в страницата ни във Фейсбук. Петър е писал там, че София е без спешна помощ и че НЕК са с рекордна загуба в цялата си история, пък ние не им обръщаме внимание. Не е така. Следим развитието и на двете теми. Специално за това, че в София няма бърза помощ, не е така също. Това, че стъчкуват, не означава, че столицата остава на безпешна помощ. Нашите репортери разказват всичко това, на което стават свидетели и в новините, и в студио 3. А пък вчера наш репортер беше на едно от големите музикални събития. Точно така. Гръцкият музикант Яни взриви българската публика в зала 1 на Националния дворец на културата снощи. Оркестърът му е известен като Обединените нации на музиката, защото се състои от 45 музиканти от 11 различни държави. Още за музикалното събитие разказва Десислава Жаблянова. Пълнена зала 1 на НДК, легендарният музикант Яни изнесе първият си концерт в България. Той е част от световното турне на музиканта, озаглавено World Without Borders, което премина вече през Азия, Близкия изток, Южна и Северна Америка, а сега е ред и на Европа. На концерта звучаха хитове от всичките му общо 19 албума до сега, както и парчета от предстоящият му нов албум. Запазена марка на Яни са зрелищните шоу-спектакли, които артиста обича да прави на едни от най-знаковите места, като Акропола в Гърция, Тадж Махал в Индия, Забранения град в Китай, Роял Албърт Хол в Англия, Ел Моро в Пуерто Рико. Именно тези места му печелят световна слава. А записът от концерта на Яни в Акропола е второто най-продавано видео за всички времена след Трилър на Майкъл Джексон. Виртуозният музикант има над 40 платинени и златни албума, а продажбите му в световен мащаб надхвърлят 25 милиона. Роденият в Каламата, Гърция, виртуоз няма професионално музикално образование, но това не му пречи да се превърне в един изключителен инструменталист, който композира творбите си със специфичен почерк и стил. Това е първото посещение на Яни в България, но със сигурност не е и последното. Музиканта си тръгва от нашата страна с топли спомени и заявка за нов концерт. Какво е да обикаляш Европа с колело и колко души се включиха в Вело Дунав? Сега ще разберем от Мартина Колева, която е организатор на велопохода. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Аз малко, може би е неудобно да си присвоя така титулата на организатор, тъй като го правя заедно с един мой колега в Българска фондация Биоразнообразие, Росен Василев. Той нямаше възможност да дойде тук в студиото, тъй като е на служебно пътуване, но пък аз ще дам всичко от себе си, за да мога да... Организатор тогава. Да. Да започнем с това. Вело Дунав, как се роди идеята и за първи път ли се провежда? Ами, всъщност не. Или пък да, зависи как да го погледа човек. Значи, правили сме велопоходи и преди, всъщност не в тази част на Европа. Опитахме се да достигнем с колела, примерно, Истанбул, тръгвайки от Странджа. Търсихме път по Беломорското крайбрежие, за да излезем от България, да намерим този възможен път и пак да се завърнем в България. Това също някъде около седмица ни коства. Пътували сме също така из България. И в един момент решихме да видим как, вместо да търсим откъде да минем и да правим експерименти, да видим как е по разработените велосипедни маршрути в Европа. Като си избрахме, може би логично защо, Евровело 6, маршрутът, който включва реките Лоара, Рейн и Дунав. Значи той започва
Той се протича, така да се каже, от запад на изток, следвайки Луара, после Рейн и после Дунав и достигайки Черно море. Всъщност това е един веломаршрут, европейски веломаршрут номер 6, който свързва Атлантическото с Черноморското крайбрежие. И нашата идея беше да видим как е на запад от западната ни граница. Тръгнахме от Видин през 2012 година и за около 9 дена достигнахме Белград. 2013 година решихме, че не ни стига и трябва да видим какво става нататък по реката, всъщност срещу течението. И достигнахме Будапеща пак за този период от време, 9-10 дена. И поради така успеха и на този втори наш опит, решихме и тази година да продължим нашето пътешествие, вече от Будапеща до Пасау в Германия. Всъщност това се случи от края на април, 27 април, 7 май. Колко хора се включиха в Вело Дунав? Значи, противно нашите очаквания, първата година, 2012-та, се включиха 40, втората година пак толкова и тази година дори нарасна числото, въпреки че по наше мнение трябваше да цифрата да не е чак толкова голяма, тъй като вече разстоянието е много по-голямо, пътуването е по-тежко, цялата организация с всички коляла и хора е също доста тежка, но хората явно... А всеки ли може да се включи в този велопоход? Или... Аз бих казала да, тъй като това са едни изключително добре разработени маршрути, като започне от Сърбия на запад. Те са добре означени с табели. Както хоризонтална, така и вертикалната маркировка е много добра и човек дори снимки, без може би, карта... Това са участниците. Да, това са в Белград една снимка, прекрасна. Да, това е начинът, по който превозваме всъщност нашия основен багаж колелата. С такива стойки специални за колела, прикрепени към бусовете. Всъщност, това, което иска да кажа, беше май нещо друго. Че всъщност всеки действително може да се включи. Няма нужда човек да е изключително добра физическа форма. По-скоро трябва да е влюбен в пътешествието и да посреща без колебания приключенията. Тъй като този маршрут, както казах, е доста добре оборудван с маркировка и дори човек без карта би могъл да се ориентира и да стигне до съответното място, където примерно трябва да нощува. Така организирахме пътуването, че всъщност това, което трябваше да се знае в началото на деня е докъде всъщност трябва да стигнем вечерта, къде е нашето следващо място за нощувка. По цял ден карат. В общи линии по цял ден се кара. Някои карат по-бързо, други карат по-бавно, т.е. не се движим в компактна група. Разделяме се на подгрупички по интереси. Някои обичат да пият повече бира, други обичат повече да си почиват, трети обичат музеи, четвърти пък си правят такива мини велопоходчета вътре в основния велопоход и ходят до съседни градове, за да видят как е там, примерно. А пък има и такива хора, които просто бързо стигат до мястото за нощувка и там разпускат. Тоест, вие имате някаква точка, която следвате и там се изчаквате, а пък всеки по трасето така, да. Прави каквото намери за добре. В зависимост от атракциите по маршрута за деня, примерно между 50 и 100 км са отсечките. Подбираме, разбира се, според това колко изкушения има по в дадената отсечка, така подбираме съответния километраж за деня. Казахте, че... Само извинявайте, че ви прекъсвам, а понеже аз нали се появявам с някакви неприятни новини, да кажа, има развитие около случая с скъсения газопровод. Точно газопровод е станал причина за блокирането от пожарникари и полицаи на улица Тодор Каблешков в София. Съобщихме ви и в новините, че районът е отцепен, а притеснени хора от квартала са се обаждали в редакциите на различни медии. Колегите от Блиц съобщават, че пристигналия на място екип на агенцията е установил, че работници са прокарвали водопровод към намиращия се в непосредствена близост мол. Даже може да видите снимките от там. Те обаче са ударили тръба за газ. Налягането е било толкова голямо, че е излязло от земята и струята буквално е разпорила по шевовете намиращия се отгоре асфалтен тротуар. Служители на служба
пожарна и аварийна безопасност са обявили пред репортерите на Блиц, че ситуацията е овладяна и опасността за гражданите е предотвратена. Информация буквално от последните минути. И да продължим да си говорим за Вело Дунав, но мен е интересно какви хора се включват в този велопоход. Казахте, че не е необходима някаква голяма спортна подготовка. Какви са хората, които Значи хората, които се включват са с най-разнообразни професии. Всъщност, може би единствените, които отсъстват от тази група, са истинските спортисти. Може би за тях това би било прекалено малко предизвикателство, като километраж и така бързина на предвижване. Ние сме преди всичко пътешественици, по душа. Това са хора, които имат професии от сорта икономисти, програмисти, еколози, да кажем, търговски фирми, така представители. Тоест хората, които основно работят със съзнанието си, се отдават на подобно приключение. Има нещо такова, да. Да, действително. Това са хора с така висок, да кажем, образователен ценз, с висок степен на любопитство в своите начинания. Всъщност това е необходимата предпоставка наистина, за да тръгнеш на такова едно пътешествие. Да знаеш, да можеш да се възползваш от всяка една възможност по пътя, да изживееш нещо заедно с местните, било то просто да присъстваш. Как можем да станем ние, да кажем, част от този поход? Ами да се запишете, примерно, в нашето начинание 2015 година. Чакаме, тогава ли трябва да чакаме? Ами, правим между другото и други неща, но така, като че ли това ни е, това е основното нещо, което така се помни през годината, тъй като е дълго и тъй като е надалеч. И се включват много хора всъщност. Ние доста отдалеч започваме да го организираме. Тук място да кажа, че това не е комерциална проява. Всъщност ние си делим разноските за цялото пътуване поравно. Може би това е една от причините да се включват толкова хора, тъй като тук малко вплитам един професионален елемент. Аз и моя колега, както вече споменах, работим в една неправителствена организация, която се занимава предимно с опазването на биоразнообразието в България, на Балканите, зеления пояс. И тези веломаршрути всъщност по много умел начин вплитат в себе си този мотив за опазването на околната среда. Всъщност те преминават през едни изключително запазени природни територии. Те също така са направени по такъв начин, че и да предоставят информация на преминаващите оттам велосипедисти и други туристи за това точно каква е територията, какви са ценните неща в нея, какво биоразнообразие има, дали има възможност, примерно, за наблюдение на птици, на животни. Дунава е, както знаете, едно много така приятно явление. Тя е изключително богатство, но също така е изключително опасна и много от екологичните проекти, които се правят по течението на Дунава, са с цел също така и опазване на населението. Тоест, проект, който е уж свързан с биоразнообразието, всъщност помага на това реката да, като придойде, да има накъде, примерно, да се разлее, да се предотврати заливането на населените места. Обаче можем да откроим тук една много приятна положителна нотка от членството на България в Европейския съюз. Понеже ни много хора недоволстват. Но ето такъв един поход нямаше как да бъде организиран, ако ние не бяхме част от съюза. Абсолютно на място така наблюдение. Действително, преди нямаше начин така безпрепятствено да минем от държава в държава. Ако безпрепятствено можехме да минем, да речем, през Сърбия и Унгария, то вече на унгарско-австрийската граница щяхме да имаме проблем. Разбира се, сега всъщност ние дори не разбирахме кога точно сме преминали от държава в държава. Истината е, че всъщност откакто сме тръгнали от България, от Видин, сме преминали през Сърбия, през Унгария, през Словакия, пак се връщахме в Унгария, Австрия и Германия. Като пак ви казвам, почти не разбрахме къде беше тази граница. Ако някъде така имаше специално указано място, примерно където е била желязната завеса, има все още някакви спомени от това наше не толкова розово минало. Но на другите места действително нямаше и помен от това. Просто това, което ни направи впечатление, примерно на дадени райони, е, че пише на двата езика.
примерно на унгарски, на словашки, в тези граничните райони почти всичко е написано на двата езика, което ни навеждаше на мисълта, че сме в някакъв граничен район. Къде нощувахте, къде се хранихте? Ами, всъщност... И предварително ли беше организирано да, това се, или за на място голяма, разчитахте? За такава голяма група няма как да няма известна предварителна организация, специално за местата за настаняване. Предпочетахме, честно казано, къмпинга, тъй като той не само, че е така икономичен начин човек да се подслони с спането на палатка, а също така дава възможност групата да остане заедно. Защото това също беше един от така много желаните елементи в пътуването. Хората обичат да са заедно, обичат така да тази непринуденост в общуването, което се постига в един къмпинг определено. За изхранването, честно казано, предпочитахме да се възползваме от многото възможности по пътя, да опитваме местни вкусоти. Трябва да ви кажа, че наистина системата за намиране на такива места, нали, за нощувка или пък за изхранване, е перфектна. Там просто изключително начесто са и са пригодени за велосипедисти, има къде да си оставиш колелото, на него нищо няма да му се случи, докато ти се храниш, да кажем, или пиваш нещо разхладително. Също така средства за настаняване са пак поради това, че основната клиентела е са колоездачи и също пригодена с местата за оставяне на колелата, с възможностите да бъде поправено колелото, ако нещо му е станало. И съответно е съобразено с основните нужди, да кажем, на колоездача. Това не са хора, които биха спали, примерно, в 4-звездни големи хотели с много бетон. Те обичат по-стемплите, спретнати, възможности за настаняване, обичат природата, така че там също всичко е съобразено с те. Има някаква романтична нотка във всичко, което разказвате. Зрител имаме на телефона сега. Здравейте! Ало! Ало! Да, здравейте! Здравейте! Искам да попитам, има ли причина, поради която още не съм създала лично семейство? Или е въпрос на време? Явно не ни гледате в момента. Този въпрос... Това е въпрос към Рени. Към Рени. До вечера в 21:30 въпросите към нея. Беше интересно. Да. Ни очаквахме да си говорим за велопоходи, но носите ни разни неща, които искате да покажем. Нека да... Да, докато ги показваме, да. Скъпо удоволствие ли е този велопоход? Ами, всъщност не. Аз не бих казала. Може би... На мен ми костваше, да кажем, около 1000 лева, 1200, може би. Това е транспорта, настаняването и храненето по време на пътя. Разбира се, човек може да изкарчи двойно повече, в зависимост от това какво посещава. Дали, примерно, се отдава на изкушенията в Пратера, в Виена, или пък решил да... Тоест може да влезе и в много по-малък бюджет. Да, всъщност, това е... Така ефтино, всъщност това удоволствие не изглежда толкова ефтино наистина, но в такава голяма група се оказва, че общите разходи, които се разделят на много хора, са много по-малко. Разбира се, ако това нещо се прави професионално с туристическа агенция, т.е. би се предлагало като туристически продукт, туристически пакет, то би струвало много повече. При всички положения, да. Разчитаме тук, че това са наши приятели, които знаят, че са тръгнали на едно експериментално пътуване и са настроени така. Тоест, ако нещо някъде не се случи по най-идеалния начин, те го приемат като предизвикателство, не то, като провал и като повод за... Тоест, вие организирате тези велопоходи с приятели всяка пролет? Точно така, да. Това е най-доброто време за пътуване. Всъщност, тогава е достатъчно хладно, но и достатъчно топло, за да може човек така... А и природата всъщност е цъфнала и е топа красиво навсякъде изделено, че просто аз не бих си представила друго време. Какво ни носите? Ами, носи всъщност малко литература, така да се каже. Това е картата, свитък всъщност от карти, те са цели 8, ако не се лъжа, да, точно така, на отсечката от този веломаршрут, която е от тръгва от Будапеща до Констанца. Тук е и България. Значи, тук е момента да кажа, че този маршрут Евровело 6 минава и през България.
като обаче все още е само на карта. Тоест, пътищата се знаят, кои са най-удобни за преминаване, но няма маркировка, нито хоризонтална, нито вертикална. И имаме всъщност малко работа тук да свършим, като неправителствени организации и като държава, за да можем да разработим, да помогнем на този вид туризъм да се развива и у нас. Тъй като това е един идеален способ районите, през които минава този маршрут, да се оживят. Вие знаете, че Дунавския район при нас, при Дунавския район, не е особено в най-бедният в Европа. Много ви благодарим, да че бяхте при нас. За до година ще се чуем да се разберем, за да заключим и ние с Дани. Заповядайте, услушвайте се, ще ви включа в моя кръг Facebook приятели и така ще останем. Благодарим. Студио 3 продължава. Пак да кажа, психологическия портрет на Рени може да гледате до вечера след 21.30. А ето темите, които ние сме подготвили до края на предаването. Как децата ни се учат на финансова грамотност и какви умения са им необходими в реалния живот? Експертна помощ от финансов консултант. Коя е професията, в която има една единствена жена у нас? Разказ от първо лице за трудните избори, за преградите и за предизвикателствата пред нежния пол. След поредния трагичен инцидент с дете по българските улици, разговор с вас за безразсъдното поведение на пътя. Темата в Студио 3. Какви санкции трябва да бъдат налагани на шофьорите-убийци? Коментарите ви очакваме и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.